И от колко време живеете тук? Аз цял живот живея тук. Имаме вила от 82-а година. Пътя малко след падането на Римската империя, тогава е правен. Тук дупките си имат дупки, просто няма какво да кажа. Може да отворим музей на дупката и така да печелим от атракция и от туристи, защото има 50 цвята асфалт. Ако го снимате с камерата, ще видите. Дупките са много важни, дупките са много важни, дупките са те различни, но без сенни много лични.